Сега, оплакване на наши зрители. Ние сме ходили в района на Овча купел и друг път, където на една поляна около им, в близост до блоковете, изникнаха катуни, самонастанили се граждани, притесняваха и с мръсотията, и с набези, живеещите в района. Този път цял блок се вдига на протест, след като входовете и мазетите са били разбити, осъмнали са разбити преди дни. Вероника Димитрова отида на място. Тя ще ни каже дали е същото или само е близко от онова място, където имаше скандал между кмета, хора от Катуна и хора от блоковете. Или това е нова ситуация. Рони, добро утро. Овче купел. Е това. Добро утро от Овча купел. Това е съседен блок на този, за който ви разказахме преди време. Може да видите една от последните разбити коли. Тук се виждат стъклата. Това не е единствената кола, много са, но тази може да ви покажем в момент. Вчера в знак на протест хората от този блок блокираха за кратко булеварда. Може да видите колко много послания държат тук. Има и една камера. Каква е тази камера? Това е камерата, която днес ще поставим на входната врата. Домоуправителя ще е сложен. Аз само ще повикам кметицата на района Овча купел, за да слуша. Здравейте, ние се познаваме. Това е камерата, която днес ще бъде поставена на входа. Тъй като явно сами трябва да се охраняваме. Отделно щяхме да ви помолим, ако имате възможност да минете и да видите вечерно време, има ли една лампа тук. Само да уточним преди да дадем думата на кметицата. Кога е разбита тази кола и да ни разкажете? Миналата седмица две коли бяха разбити. Тази и още една, тя беше там отсреща. Това са последните, иначе като цяло, да. Колко често има набези? Може би всеки месец. Всеки месец има, да. Какво взимат? Разбиват, да, каквото намерят. Касетофони. Вие подавате ли жалба до полицията? Еми не. Вече не, защото идват, виждат, че е разбита колата и си заминават. Просто искат да пускаме молби, които... Как така си заминават, направят ли? Казват, че ние трябва да направим протокол. Какво ни е откраднато и да подадем жалба в полицията. Това значи, че... Последното разбиване от кога е? Еми, миналата седмица мисля, че беше. Да, и индивидуални жалби. Това е потресаващо при условие, че ние имаме регистрирана етажна собственост. Отделно имаме сдружение на собствениците. Така че би трябвало, когато имаме щити, и не само на нашия вход, и на съседния има щети, тогава трябва да се подаде. Какво се случва във вашите мазета? Снимахме вчера, да. Ще показвам. Освен разбитата врата, са разбити всички мазета, с изключение на 2-3, които всъщност са с железни врати, но не, че не са се опитвали. Кога се е случило това? Събота. Да, защо? Да. Да. Какво е взето? Жици, метали, спици, такива работи, асансьорни, чушко пекори. Да, таксиметровия шофьор, да, към 2 часа се е прибирал и е видял. Ето, за чулата. Да. Чакайте само. Какво сте видели вие? Казаха, че сте видели, когато са влизали по седно мазета. Видял съм хората, които разбиват мазетата. Само, че... И какво стана? Да ги... Колко бяха? Двама човека. Какви са тези човек, хора? От ромски произход. Тук от въпросното гето? Най-вероятно. Значи те влезнати тук в гетото, вече не мога да намерите. Какво направихте? Ами, това, което опитах се да ги догона, само че нямаш шанс. Сам човек, къде ги гона? Да влезе в махалата, няма къде. Обадихте ли са в полицията? Обадих се, подал съм сигнал, след това тук комшиите казаха, че са се обаждали. А от МВР казаха, че от началото на миналата година до сега всъщност има 3 престъпления за кражба, грабеж и опит за телефонна измама. Не са разкрити извършители. Не подавате сигнали, казаха. Значи няма и да ги разкрият по простата причина, че и да се подадат сигнали, дали някой взима някакви отношения според вас. Това е ежедневие. Чупат се стъкла, крадат се касетофони, държиме си колите вече на майната си, защото не искаме да правим стъкла през два дни. Само секунда, тук вече има спор между кметицата и хората. Обаче исках да попитам тази жена, само секунда, а вас са ви нападнали? Нападнаха ми и ми откраднаха обичката ето тук на ъгъла на блока. Кога стана това? Това стана преди 10-ти месеца. Вие си вървяхте? Вървях с багаж за децата, подаръци бях си купила, ръцете ми взети и ми спира и казва стой. И аз застанах и той ми откачи обичката и изчезна. Какъв беше той? Двама беха високи, прилични, горе-доле, цигани. Подчертавам дебело. Къде са те? Къде е тук сигурно. От тук, защото избегаха нагоре. Гето. А да. Аз се чув в какъв час? Некъде към 4 часа беше, след обеда. Чакайте да питаме кметицата, защо тук има незаконно настанили се
роми. Къде са те? Къде са се настанили на това? Гетото, ние точно това искаме да се обърнем към кметицата и отделно към полицията. Имаме две основни искания. Едното е наистина да се регулира това гето, в смисъл само регистрирани да останат. Ние знаем, когато сме дошли като собственици, имало е 3-4 къщи. Всичко останало е нови, които са влезли. И към полицията специално да има денонощна охрана постоянна, а не да се търси. Казаха патрулка обикаля. Видяхте ли вчера, когато ние направихме гражданското неподчинение, нямахме разрешение нито от общината, нито сме съобщили от полицията. Да видяхте полицай, да видяхте случайно някаква патрулка да ни направи акт. Вие бяхте кротки. Да, няма значение, нямаме право да спрем. Трябва акт да ни направят. Нямаше право да спрем. Нека отговорете за тези незаконно настанили се хора тук от среща, които не са от днес. Взимат се всички необходими мерки, но защо живеят незаконно? Вижте, нещата са много комплексни. Това го чухме и преди от кмета на Красна Поляна. Кажете нещо конкретно. Живеят незаконно, защо не ги... Защото това са дълги процедури, които изискват повече време. Така или иначе, правим всичко, което е по силите ни, да се справяме с проблема. Това, което прави районната администрация, е наистина, че прави регулярни проверки на терен. Въпросът е защо продължават да живеят тук, колкото и да е дълга процедура? Те са незаконно тук. Тъй като факултета е на границата на два района, част от ромите са в Овча купел, част са в Красна Поляна, аз мога да отговоря за територията. Отговорете защо в района на Овча купел живеят незаконно хора? Точно отсреща, това не е района на Овча купел, това е към Красна Поляна. Кажете за хората, които са към Овча. В Овча купел няма нито един регистриран по адресна регистрация. Абсолютно настанени са без адресна регистрация. В момента... А защо? За това трябва да се махнат. Добре, защо? Ето, вие сама казвате. И не, кметицата каза, това е дълъг процес от години. Ние от години ги търпим. В смисъл не е от вчера и днес. 10-20 години. В смисъл... Ние дълго страдате от кражби. Няма решаване. Добре, какво? Нали се грижите тук за комфорта на хората? В момента сме осигурили полицейско присъствие. Аз пак не разбирам защо хора живеят незаконно и вие нищо не правите. Тъй като факултета е много обширен като квартал, ако трябва ще почнем с конкретика, защото има и законно регистрирани хора, които живеят там. Тези незаконното не са от днес. Какво сте правили през... Ще предприемем съответните мерки, но през годините нещата... Вижте, бъдат конкретните мерки. Конкретни мерки ще бъдат свързани с... Ето, ще ви кажа конкретна мерка. Преди две седмици районната администрация на Овча купел направи проверка, за да види колко хора къде живеят на незаконно настанили се на територията на Овча купел. И в момента... Ще изселите ли незаконно настанилите се хора? Да, ще изселя. Кога? Не мога да ви кажа срокове, но в момента с това ще занимаваме. Това задоволява ли като... Абсолютно не, но то е ясно. Не за друго, не може да се отчете дейност и като се каже, направили сме проверка. Това е в промотяхни... Дори не изчистиха сметище. Тук мета на Красна Поляна бил в чужбина. Точно. А отделно да не говорим за коне, тук където пасат или каруците... Да виждате някаква разлика при условие, че сме се оплаквали. Не може да се каже, че са предприети мерки само с проверка. Важен резултат. Осветление, какво е проблем? На кметицата с осветлението, че няма. Тя каза, тази лампа не работи ли? Аз казах, само тази работи мъждука, другата работи ли? Обаче няма ли сме до сега една среща с кмета? И сега точно това ще попитаме. Какво казвате вие? Тук има някакво представителство ли? Какво ли е тук на някаква църква до китайския ресторант? Значи, протестантска ли е? Каква е? На високоговорители разни проповеди, разни опитват се да вербуват хора. Не дай си Боже, малки деца неориентирани. Добре, казахме, кражби, палят гуми, сватби, музика. Кошмар! Цяла нощ е това. Цяла нощ със сватби. Ето сега чухме нещо, само че трябва да приключим. Подавате ли сигнали? Не. А защо няма представител на МВР тук? От МВР казаха, че от началото на миналата година. Трябва да приключваме, обаче ми казват няколко пъти в слушалката. Да. Добре. Надявам се кметицата да вземе мерки. Да, но има някакво решение. Народни, благодаря ти. Чухме хората. Смутих се, като видях какво са написали хората. Подобни ситуации на вече невъзможно съжителство между законно живещи и незаконно настанили се в различни райони на страната, цъкат като бомба с закъснител и
и зачестяват и надписи, които видяхме, по начина по който ги видяхме написани от хора, обикновени, ходещи на работа, живеещи в един обикновен столичен квартал.